falando sério, eu devo querer tirar gasto tênis, que chega, chega pra desgraça, não chega na estima, a porra do mundo, cara, agora tá com ela, se as na três palas que se cachou no doutor de trate, eu puxo trás e já que não gosto, eu vou chorar, se vira, olha, gás agora. E que para com seus telefones, brato. А че на мене деля се трябваше на Бистаса, на новогодишен на поклон, као указ. А въобще го няма. Това. Вътре. Дали гледате кутията, ще я се гледам? Дали гледате кутията, ще я се гледам? Валя не стасала за пола сават. Карга работа да ги дотърсят, какво стигнало към мене? Не знам, айде да видим. Да отскоча съм. Да я взем кутия. Шо я са видела? Я си не наратив никакъв поклон. Е, по шората съм себе в... да... себе в натвора да, да търчам. Брат. Кутия... Яско искачи в кутия да не беше тука. Как го стасало? Тука го останало, беше заключен. Ключите набрала. Я уж тоже соловят. Не има вез. Айде да отидем к мене особо. И да давим още, защото имам някаква кутия. Не ги сте, аз си наръчав нещо минати от месец, ама... Рейко да го трябва да чекам 2 месеца и да стигна. Ме чуди, що би можел да имам кутия. Странно ме чуди. Айде да дознаем, ще има в кутията. Идеме. Ма стварно, ме чуди, що би можело да има в кутията, брат. Идем да взем нож. Брат, що може да има в кутията? Нищо не сме дава чул. Стварно, брат. Не има смисъл, брат. Нищо не нарача. Или някой решил да ме заебава денес, или бе стварно е някаква пратка. Вземахме нож. Мала е, ама залепена е. Има нещо бройки на нея, сега ще видим. Весна Пешевска улица, Антон Попов, 84. Влез в тоя сграда, влез 12. Чента Скопия, 076-20-049. Не, малце ми е съмнителна, защото името на мама го има, Весна, читайте. Па нищо мама не наръчуваше. Безплатен примерък. А? Мама, що си наръчувала? Весна Пешевска, улица Антон Бопов, 84, втора сграда, влез 12. Ама... Точно така нещо кащува. Кой знае шо има? Пази, кива ки си изича също може. А кава се отваря пакет? Въобще никъде не съм отварял. Абе... А можна и то леко да за косата да е нищо... Ова, чудно да... Брат, кава да е отвам кутията, защото съм неписмен. Кай се дупила? Шало. Да мисля, дупче някой... Не такво, вакво. Ама брат, много е залепено, на кинеш ме да отварам. Аде бе. Дефинитивно ке направим белия с ножът. Хе-хе. Майко, ще съм неписмен, ке я заебам цяла пратка.
Нема смисъл да се далетне лепакот. Ножот е орудие за убиство. Пишува да ги паде на по карго. Зошто не можам, зошто сум глуп? А да го скинам картонот. Ай, бате, дупчи го. Така да... Не, не, е, е! Е, сега ако нещо съм скършил, знам така да сме живи здрави, бе. Е, да, по-да видам, ми отиде у отпакуване на пакет. А знам дека съм малко нищо не нарачат, ме. Ни ще ставам никой. Е, да, кажа се ножиците. Леле, леле, кинеска, ба, колко ги пакуваат. Леле, како ми дадат по-живци кинези, бе. Че, окей, готовим сме пакуваница и готова. Значи. Окей. Пам, да ми се, што има в деко. Но много ми ми е съмнително, що да хвам нима на майка ми. Ма да ти се отлукам на пратката. Я очеквам нещо луксузно. А това видиш, че ми става сало? Сега вали нема да ми падна. Много още подарът ми става сало. Не очекувам вакво нещо мама да направи, али нема веза. Свекио, кое не е употребено, добро. Снеголки. Оф. Некем украси. То сакам али некем да ги редам. Лампион. Еа, вие се ставля на елка бе. Глупеден. Добро, още една. Има си некое... Вакво... Као... Амбиент, не знам какво се викат. Имаме някой дед мраз тука. Имаме един. Един. Два. Три. Четири вакви диамантски лампиони. И... Още една снеголука. Двънци, тънци, двънци. Добро. И още една свеќа. Па нема више. Толкав пакет, а много малко работи ми донали. Епа брат. Ама, ако разбудам някой мама ки утъпа. Газ! Добре, мисля на гитарата да не паднал. Нема веза. Лампион. Е, што ми става салу тоа. Као, лампиони. Ова, она. Украси. Свеки, лампиони. Снеголки. Мразовци. Вакво, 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 вакво. Ова се што ми стигнало. А гледа колко сте глупи, нарачале украси, а ел га камо. Абе, у моя династия се е откачена, брат. От кое да почнем, не знам. Браво, и камерата нека падне, брат, нека лета све веке. Ке застанеш ли бе пичка? Матери. Ето. Брат, нищо не нарачав. Нема вез, айде, ки се наля за нещо, ама... Не ми е... Не се нервирам за лампионите. Се нервирам защо не има на мама е дойде ново. Карго, денеска сме... Денеска сме...
17 декември, ако може лекот што го наречев за косата да ми стигне. Лампиони вај дошле, ама лекот за косата уште не ми даде. Аман веќе, брат. Абе, ја глуп сум. Изгледа сум глуп. Ај, ја идам да се туширам, а вие се гледам у наредна прилика. А да следам видео. Пис. Бро.